И здравейте хора, аз съм Skywars BG и ние ще играем Майнкрафт. Първо да креатив сервер, защото вижте колко имам. Цели. Не. На креатив сервер. Да. Да окръстим. YouTube. Survival Mine. Да, Survival. На хард. Чакай. Не е ли на нормал? Или на хард. Първо на изи. После ще видим хора. Чат. По някакъв път може да ни трябват. Така че просто така да си ги включа, няма да ги използвам сит. Да видим. $198, нека. Infinity. What Infinity? Така е на Infinity, на Infinity. Create. Каритваме хора и почваме да играем. Без читове. Освен ако не потрябват, ако си изгубиме къщите, нещо такова. Като има случайност. За малко да скоча в това. Pocket Edition играем, не на компютъра, вие сигурно доста вече забелязахте. Този клип ще стане дълъг. Ако питат да се каква програма снимам, сигурно ще има в описанието, пък и се казва Mobizen. Бе, чупи задник. Ако има малки деца, съжалявам. Бе, чупи го по-бързо, Не мрази, като чупа с ръчичка. Бе. Чупи го, бе. Найс, му се кача. Найс. Че да увелича звука. Така. Значи може да почваме да направим цялото дърво на нищо. Запитня. И ти да запитня. Може да почнем да си гърди малко парака. Скоро ще има епизоди на компютър. Но просто не знам кога ще бъде. Просто брат ми няма глава. То Farplay Games BG. Кеке. Манките. Папа. Не трябваше и пак също да го казвам. Как се забързва клип, бе? Хора, пишете в коментарите как мога да си забързам клипа. Да не ви губа времето на вас. Просто не може.
Малко къща. Става. 5 минути са минали, а пак аз още се опитвам да построя една тъпа къща. Този епизод според мен ще стане към 20-19 минути. Ой, честита 2017 година. Малко късно го казвам, да, ама. Чак на в 6 часа се ще му го кажа. Да снимам клип направо. Ох, що ще го направиш сега тука? Сега два блока поне да има. На къща пак аз правя пустоти. Слагам на... Така, така. Така. Сега да я запуша вратата и така. Така. И да бъра. Да бера и теха да... What the fuck? Измислих това, що? Абе, чупи бе, до пар. Ако можеш малко по-бързо, ще бъде хубаво. Ма ти си тромав човек. Първата вечер ще бъде малко така, онака. Кой ще я бата? Вената бърса мляко. Кой е гледал? Всеки, нали? Знаеш. Знаеш си за вас. Вената едва ли някога ще ме гледа. Ех, тук сбърках, сега ще влезнат милиони зомбита. Ла. Дука. Паце. Ай, сега служи дърво. Ай, сега и вратички. Без врати не може. А, така. Нищо, хора, пак ще се качим.
Не е станало кой знае колко голяма авария да падна от тавана и се пребия като някакъв малник. Ало, кой тук е? И не ми остана за цялата част. Тъмни са и не ми остана. О, what? Сега седим да чакаме. Вижда какво мога да направим, нищо. Чай се съра тук въгълчето. Докато чакам, че съра. О, what? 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 О, бати готиното хора. Вай. Аз ще ми чукат на вратата, значи. И има точно 4. Yes. Да запушиме вратника. Аз и. Да чакаме. Бати готиното хора. Ще гледам изгрев. Бати кефа. Нормално време. Залез. Сутрин. Залез. Сутрин. Вечер. Сутрин. Вечер. И беше безмислено. Ама не. Аз една сутрин и една. Аз един 24 часа в Майнкрафт ще изкарам. Вечерта ще изкарам и ще си легна. И ще очаквате други епизоди след това. След вечерта, на сутринта. Аз ще седна да съра. Пак ще се пак с облак. Опа. Изаках се. Ето пак това тук е трудно става джамповете. Абсурд. Стана вечер. Коста, конче? Какво се опитваш да ми влезеш в къщата, бе? What? Беше това хора. Так. Ку. И аз мога. Ку. А за тия пайра. Коста, колко... къде влизаш при мене, бе? Как потрасна вратата? Аз знам един начин да пута такава. Аз съм пич. Ще изчупа сладарово. И не затворя вратника. Аз ще нужда има врата. И едно спойлер има. Яката прозорче. Нямам никакви зомбита, бе. Хора, виждате ли зомбитата? Няма ги. Никак. Един скелетон. Нямам никакъв скелетон. Това е дърво. Ще отворя джама. Какво ще правя? Длага ми се пак. Няма за да яка в хубавото ъгълче. Ще си тук. Пак тук. Апа, така. И има с какво да се бъша хубавото ъгълче.
Виж, стана жълт от тапото. Он трябва да чина на плойното. Ела лейди. Ела мила лейди. Ти заради си името твоите, а? Какушка, как си бе, какушки? Какушки, как си? Какушки, бе, остави ме на мира, бе, какушки. Ей, какушки, ще да си на дърво върху тебе. Ой, изкажу, на. Здрасти. Пуска сърчица. О. Твой да не се целува с стената, бе. Кокошке. Ти май се целуваш с стената, бе. Не бе, що не отиваш в войната, бе. Там е същинно място, бе. Колко ти мириш, че не искаш да идеш при тях. Толкова и мириш, че не иска да идеш при тях. Какво сега? Ще гледаш ти през прозореца. Да видим сега. На shift ми да си седи вече, да не идваш. Кокошка е снесла яйце. Нищо го там. Не знам някакво зомби там излиза. Ама то няма никакво зомби. То няма зомбита, бе. Те изчезнаха, бе. What? Изчезнаха зомбитата. Някъде изчезна. Кажем върху това. Няма зомбита. Клипа. И аз съм. И там. Там. Кокошке, къде си? Какво правиш? Да и аз да съм с едно яйце. Така правиш ти. Така. Така ли снесваш кокошките? Кукурико! Това е пътел. Ко. Така ли ги снесваш? Гледаш ми ритуаля. Ритуал. Заплетах се езика. Тъп ден. 7 минути чакам да стане ден. Давам най-малко 2 минути да стане ден. Това ще ви кажа, тогава ще почна да течат. Ел сега почва да течат. Пак ми се досря. Тук са си моите лайна, бе. Tu ма гледаш, бе, кокошке. Стеро. Бе. Това, бе, сега ма гледай, бе, не мога си сърва от тебе. Пейса, бе. Така. Сега там ще застанеш да ма гледаш. Знаех си. Сега се избърша на тебе, че нямам какво да стига. Така избърсах се. Поема сега тук кончета, които правят ритуал. Не знам, къде са тъпите зомбаци? Сено зомби ми е вкъщи се изпуска, че една минута имаш, аре по-бързо е. Извинете. Приятели. Имам друга кокошка. Някой да вижда зомбита. Да, и там. Това е вода. Аз съм в далечината. Бе, на 20 минути няма да го правя. Ще го направя. Просто се шекува. Минути не стана. Стана, бе. Стана. И стана ден.
Нека да отпушвам вратачката. Дай ми си дърта. Дай ми го. Ти си мой. Да отворя врати и да пръдна. С всичките зомбите по мен. Па. Айде хора, до тук ще приключа. Тук ще приключа клипа. Това бях аз и... Чакай. И бай.